Приятели, аз съм Зара. Ако се чудите кой ходи, това е Макси кучето, който иска да излиза. Това е Звездинка. И в днешното видео ще ви направя една тайна, ще ви кажа. И това е частицата, имам трети домашен любимец, който е... Риба! Ще си имаме една прекрасна и много хубава риба, която живее доста дълго години. Е, 5 години. Мисля, че си е супер за рибка. И днес ще ви покажа какво си купихме аквариум, някакви такива аксесуари. Това никога си не даде какво е и ще ви покажа. Но преди да започваме, вземете по един мощен палец нагоре и ударете камбанката, великденската. Да, опа, Макси, здрасти, Макси. Това е нашото куче Максо, вие го познавате. В нов видео е бил, да ме яш. И ето е Звездинка, която Макси иска да ни даде. Но както и да е, добре. Сега нека да почваме с разпаковането. Почваме първо с кое мамо. Айде с това. Искаш ли? Това ще ни трябва ножица. Те по топчета като го слагат. Това са събрали в аквариума. Да. Държи, тук само на щичка ще кажеш какво. Е, ще го щупи, али? Може да го щупи, да. О, е си ли? Не си ли? Това е лето осветление, което трябва да видя как ще дикнат на аквариума. Защо трябва да има някакви гумички, има тъй хороши. Някъде се затрили в дълбината на аквариума. Нещо с тея вакуумчета. О, там го дадем едно такова нататък. Не, тук ще захваща и ще залепя на аквариум. Нали, мам? Кое е по-голямо? Не, не. Това. Искам аз обаче да се го отворя. Така лесно видях как да го отворя. Пусни. О, майко. Най-лесен начин е така. Само че така чуто така. Зара, какво правиш до мама? И другото нещо в това кашонче. Е! Фактурата, не? Десна. И ще имаме ваза. Това е цветето. С вазата ли ще седи вътре? Не, махаш го от вазата и го накисваш вътре в това. А, не, кашонките може да ги използваме за нещо. Ето. Я го изкарай. После ще ви покажем как да готовя аквариум с всичките неща. Това пък и сега направо. Ай. Имаш ли? Та-да! О, това колко неща има вътре, бе? Това... нещо... е помпата с филтър. Не, не са камени. Ох! Дай ги отворим. Това... чакай да ви има едно по едно. Да, мабе, им снимна. Чайна. Чайна. Аз уча английски вече. Нагревателя. Уоу! Аз как ще ме са камъните? Уп! Аз плащам наистина нещо друго, не това вече, така. Не. Да, просто не бе. Не, не е така. Ай, аз тук какво е? Какво има? Какво е това? Тук си се топчета. Не, да еди, защото тя се помня. А, това е кораба ли?
гледам на някаква дупка. Хора, за някакъв е такъв кораб. Сега аз трябва да се... Мамо, не мога да сварам дупка аз това. Или го беше направил, ама... Дай. Виж тук как ще го таковам. Да, бе, това са дървета. Коренчета от азалия. Е. От азалия? Да, те са подходящи за гледане с рибки. Потяпа си ги вътре, те в началото плуват отгоре, но като се накиснат с вода за няколко дена... Това е мирише на море. Това е мирише на море. Не знам. А ти че ли трябва да слагат? Колко ти искаме? Аз искам едно. Да, бе, само едно. Две, айде. Ето това са камъните, мамо. А тук има и някакъв пясък се едно. И аз сега ми го нагласа където трябва и искам аз. Едно да отворя поне. На бан! Бе, не го сам искам да ги заедно. Чакам да отнеса. Стой! Айде. И... Уууу! Това става тук, бе? Това са камъни за дъното. А защо? Аз мисля, че ще трябва да са по-големи. Еми не, не знам, ако ви са наситни. Ще трябва да видим дали ще трябва да добавим още следва. Уау, и какво пише тук? Пясък за аквариум. Аквариум сен. Има и пясък ли вътре освен камъни? Е, така се нарича това пясък за аквариум. И сега! Дай ли? А какво е това? Дай. Това е... Тя ги натори ми е това нещо. Моля го отвора. Моля да разкъсвам бутилката. Това е термометър, дето да ни мери температурата. Това ще знае, че тук малко не виждате аз ползвам. Покорно сега ще ви покажа. Някакво е такова нещо. Ти снимаш ли? Сега си питаш как ти снимаш. Леко. Това... Ако няма мога да кажа какво е... Това е филтъра на риба. Ау! Появах се. А, не, не съм. О! Това са... разни капки, дето трябва да слагаме във водата. Има някаква бележка, която... Сега не ни е нужно, не? Да. А ние още нямаме риба, ние ще вземем... Защото... Абе, да си гледаш риба е трудна работа. Не знам. Ето го и на гледателя. Това не мога дръпна на са. Аз после мога да се мога. Може да разпакам вече карова. Да почвам ли? Да почвам ли от така? Вижте какво на те се попадаха. Това не е тежко нещо, не е. Чакай, това е лека пака. Да. А защото той няма да се побере? Ще се побере. А, бе, той ще сгъба. И я виж колко прокляква. Иха. Вау, това къде се слага? Виж. О, яко! Е така, даже можеш да го направиш на ъгъл, е така. Ето така. Вау, и тук трябва обаче да се режем, защото виж, така ще се... Да, точно се режем. Не, а може да бъде и така. А, от другата страна. На мен от другата страна повече ми харесва. Може да ги въртиш. А, да, вярвам, че може да си ги върти. Дай само да изсипам вътре.
Окей, приятели, вижте какво се случва сега. Наистина много яко се получава от тези вахилите. Рибката ми ще се казва Немо. Измислих името Немо. Следва по един лайк за Немо. И това е нашия завършен резултат. И вече Немо е вътре! И вече плува тук от вчера. И даже си влезна и в къщичката ще сложим една снимка тук. И пак изчезна. Отзад е зад филтъра. Той обожава да се кае зад филтъра. Време му е да спи. Да, затова правим да го изгаса ли? Не. Добре, сега само искам да покажа. Това му е храната. И може ли да ви искам да ви питам за 5 секунди за колко време ще му стигне тази храна? И оставете по един мощен, сладък сърце лайк за най-красивата рибка на света, която пак изчезна. И ние ще имаме едни сончета. Не знам кога. Добре, имате 5 секунди да ми кажете колко време, месец, седмица, ден или година, не знам какво е, за колко изтигат храната. 5, 4, 3, 2, 1. Хора, това нещо не стига за цели, за цяла една година. Аз ще ви покажа какво представлява. И да казвам финала. Това е най-сладкодушното бебе на света. Най-хубавото е. Обаче мирише... Що мириш така? Така мириш от на рибите храните. Чакай, искам аз да покажа. От гранулки. Като на котешка храна. Само че са много дребни. И яде на 5-6 ден, на 5-6 зранца на ден. И аз имам за случая много малко, но тя е бебе. Той. Нищо да е риба, тя... Една риба, тя... И, приятели, това беше от днешното видео. Аз съм Зара. Това е... Която ще ви каза, Звездинка е това мода, където много звездинки плюс Майя. Легото ми. И оставете по един лайк, абонирайте за моя канал. Звездинка! Той си легна. Нека нощ не мога. Къде? Къщата си. Ето, прекрасен завършък. Оставете по една камбанка. И чао, приятели!